игра Майнкрафт. Аз съм Асен. Чакай, закрила сме! По литература нямаме много... Аз съм Асен! Аз съм Асен! Пак се виждам. Разкажете всеки ден какво се дава. Госпожа, аз нямам това да го пиша тук, не? Другия път ще имаме вход на по литература. Ай, госпожо. Играем Майнкрафт. Оля, приятели. Ще играем Майнкрафт. Той се дава за 6 дни. 7 дни. Минекрафт. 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 В такъв смисъл, какво създава Бог? Да, Всеки ден. Да. Примерно се дава животно. Чайте, ще втория огледам. ден и на 6, нали хората, да. Хубаво съм. Някога ръката ми прилича на дърво. По пияно, по цигулка, да Гледай, не прилича ли? Поне малко. Стига да къде и да видим дупка, винаги е вода. Ай няма, там има някакво дърво, май. Вие явно ли сте госпожа? Да. Ти можеш ли да си също да си чест? Вземи си, ако да си купи нещо да вземеш. Госпожо, аз тук няма да пишем по литература. Не. Не щем. Днеска... Ясно ще. Днеска е петък! Не има да... Ама аз не съм учебник. Нямам. Дупка. А нямахме ли някакви неща от учебника? Не. И имаме да се упражняваме. Не беше ли с дървото, бе, брат? Госпожо, аз ще го правя тия вкъщи си задачите от учебника. Тия са самостоятелно, нали, Вики? Да. Да. Добре. Ти се виждаш, бе, колко... Някой иска ли нещо да им кажа? Повече. Аз съм... Колко? Звездата на крипа. Да! Ама своите пари. Да, ама своите пари, Вика. Мъни. Ама няма дупка. Има. Ето я дупка, ама има и вода. Опа! Бе, там имаше някакво подземно, бе. Подземна мина, това ги знам. Ма, ще се загубя. Ще умра. Ама аз съм на креатив и много пъти съм намерил така. И аз ще се... Ама ти си ме соревал. Що вече не си на креатив? Що вече не си на креатив? Аз никога не играя на креатив. Да, това не чудо, защото никога не си на креатив. Не, понякога играя на креатив, ама... Ми е тъпо на креатив. А и там много не умираш толкова лесно. Аз обичам трудностите. Искам да ми се... Сега как... Сега ще Ама чупим. ти молиш госпожата дори да ти помага. Много трудно обичаш. Много трудно ще обичаш, а? Ма не ще говоря за Майнкрафт. Че обичам трудностите. Май. Стига ми толкова дърво за сега. Аз преди един път не съм развал, съм правил къща. И аз... С дървета дахнали. На гатине. Ама аз на дърво. А? На дърво. Къща на дървета. Да. Аз имаш другите дървета и после се разчистваш там такова платничко и... Да, изправя къща, да. И си правиш къща на дърво. Ти имаш ли къща на дърво, бе, Боби? Имах. Що? Какво съм? Ма къде, в Майнкрафт или? Не, бе! В истинския живот, в твоя дом. Имах. Що? Ама я развалих. Що? Защото с един приятел се бехме качили на нея и качахме отгоре и двамата пропаднахме надолу. Да си почупите краката и ръце. Ма не, беше отдолу с такива. Меки. Да, меки неща. Да. Като балон. Аз съм виждал един голям балон, който се бълни с джалото с вода и съм гледал ни клипчета, където те се мятат и той се пука. После силно леко така и после се пуква.
и се нараняват гъзовете. Ама то е такъв, колкото цялата стая. Даже по-голям и от Да. стаята. Да, ти гледал ли си? Да, някой само. Или мисля някакъв син. Да, някакъв син. А, да. Гледал съм го този клип. Аз ти си толкова дърва бобка. Имам 37 дърво. Ами, не толкова ти стига. Моги да го си водно се пига с такова. Какво храна? С ленте. Не бе, с ленте. А, XP. Да. Да, и да хапне се. Това ми е неудобно обаче. Не си виждам храната. Снимката. Не си виждам Ими, такова си е по сандата. А, ето. Ето така. Ето, това не ми е удобно, така. Извинете за това. Но той съм го при мен. Не, давам. Да, ма не виждаме тук какво може. Овца. Овца. Овче. Овчо. Ще решавате ли по математика? След малко. Като си вземе малко. Ей, това пък като ферма. Ей, като ферма е. Каква ферма те? Опа, сега си просте дърво. Ще порасне дърво. Ще порасне дърво. Боби, искаш ли така да е по-предизвикателно? Така да е по средата. Така ли? Да, така по... Да, брат, аз не виждам. И така е по-предизвикателно. Нали искаш трудните неща? Нали обичаш? Все пак. Чакай, тук ти пречи това. Омага, там има пещера. А, не, това не е пещера. Може би. Да, това е пещера, пещера е. Знам, аз я виждам. Не видиш ли как хода? На зигзаг. Прибирате ли? Добре. Излъзнаха ми буските! Какво? Няма време. Няма. Седна в... Какво сте? Правим клипчета, да. Ама ти не участваш. Ще ми кажеш, че сега. Не, това си правите. Седна в... А, играчи, какво ста? Некоя Италия. И бързо сам. Що си ми пипали телефона? Кой ти бе? Те двете са взимали номер от моят телефон. Те казаха, че ти го изнася. Не, взела звънеше ли, Дяни? Звънеше ли? Не знам. Ни са дали сега ще видя дали. Добре. Ма така нищо не виждам, човек. Звънявам. И ми е по-трудно да намеря. Звъня ли се на Лъчо? Лъчо? Като? А, Лъчо. Не знам кой е. Ама направи си меч, бе. 4-5-0! Това е показалка. Е, това е показалка. Камелия. Беше нейна идея. Значи, Те си мислят, че това е Румена, то не е Румена, е батко ми. Който е в Лондон. Който е в Лондон. И на нея ще и да ви е сметка, а не на мен. Не бъде на номер. ама от твоя телефон се звъняли. Ама е взела номер от моята. Не от обузе. О, ти го харесваш? Харесвам бе, ти обузе си. Не ти, бе. Не го харесвам никой. О, оправдава се. Направих си една фурна, човек. А, сега тук може да си направиш една къщичка. Аз тук Ако ти мисля. ако вали, тук ми се скриеш от пещерата, така че... Ама и без това тук ще ми е къщата. Опса! Не бе, направи си още бе. А ти как си го направи това? Крафти си го, бе. О, как си? Чао! Ти бъде си кажеш. Да, защото на нас ни прави госпожа забележка, а на вас не би стори. Не, на нас ни прави. И на нас ни прави само, че на коса ние ядем, а вие... Какви сте. Какви? Ако не се карате с големите, ще бъде Значи пътманичко. Диана ще му разширя отвори. Вики се Вики,
вземи си тетрадката по математика. Ама аз не съм виновен. Не си виновен, никой не казва, че си виновен. Вземи тетрадката и да решаваме тук. Айде. Ко? Стига се прави на интерес. Колка за кол? Аз не се правя, аз съм интересен. Май. И аз правя. Да. Няма стръкни косата, бе. Гледай, каква е легнал. Легнала. Добре, мъжулено. Бързи не палипка, бе. Бързи пръсъл. Бързи пръсъл. Бързи пръсъл. Прав кол. Кол? Да. Чхор кол да е. Да зафакли такива, нали ги знаеш? Да, да, знам. О, даде ми XP, човек. О, е. Госпожо, вие знаете ли какво е... XP. Госпожо, това е моят план. Чакайте. Твоя план? Русенско варено. Боби, айде без глупости, само вие сте. Госпожо, защо Евгений му прати забележка, като казва русенско варено? Как не съм управила Не, забележка? не ги е казвал. И то... Николай го казва. Само па Евгений тук как праса акробати с един паяк. Русенско варено. Русичко варено. Русенско варено. Опса. Ма, чакайте, не видите мен, бе. А по математика? Тайна, много тайна. Меч, Не ми трябва меч, бе. Може да си направите такъв оп. Каблстон. Ще напиша друго име. Как ти се струва Изабел? Корожно име. Като теб става. Не се обажда и като не те питат. Светелина. Яница? Яница, не. Пиянчо! Това е три. Дай за мен Амелия. Мина, сене! Ела, бързо! Дай на писмо за него. Вики, дай ми една ножица. Виктория, дай ми шибаната ножица. Като тебе, нали? Крипър! Fuck you! Умря, какво стана? Къде си? Добре, ма. Баяк има. Там. Чакай да направим с светло. Hola, приятели! То сега сте гос креатив. Сигурно. Това не го ли видяхме? За съжаление не те се може убиват да от слънцето. Да. предмет. Ама, шоколадните... Салките, козите, не. Виждате ли? Не, как са тия? Зомби ли са? Мамо! Убих го, баче, убих го, спокойно. Убих го. Добре. Абе, капни малко, бе. Капни малко пилешко, бе. Гле. Това не е пиле, това е човек. Браво, и ще ставаш канибал. Трябва всичко да ядеш. Това ще канибал. Ето. Аз имам храна. Много мисля, като ние там, от старовременското по история, нали? Знаеш. Асенчо, Не. иди си вземи тетрадката. Не. Не ми викай. Как викам не? Да. Ето ми е къщата, Асене. Намерих я. Асене! Къде ти е? Опа, Сега почва истинското оцеляване, човек. Оп. Кирки, това, така, град, така, това. Ето го. Не имаше някакъв меч. Взех си го. Глед са. Това си го взех. Оу! Ма не са ми всичките колове. Това не ми е всичко тук. Аре, пишете, аз ще напиша на разговоря. За онзи човек, нали? Да напиша името. Асене! Прекаляваш. Дай го за Донеси тетрадка. Ти го напиши на един лист, аз ще го напиша, той не ми значи.
Идете на конференцията сега. Асене, ево виж. Може те харесват бъдещето ми гадже, което не е добре. О, брат, имам мина. Човек. На седми клас. Просто погледнете какво са взимали днес. Русенско варено. Какво? Асенчо, тихо. Боби, прибери телефона. Защо? Защото така. Аз няма пишеца. Окей, хора, това беше всичко този клип. Чао.